Розовите бутонки решиха проблем за милиарди долари. И точно в това е проблемът. Защото ако пуснеш кадри от световното първенство днес, ще забележиш нещо много странно. Розовите бутонки са навсякъде. Преди години това беше голяма рядкост. Днес обаче изглежда сякаш половината футболисти на терена носят един и същи цвят бутонки. Но защо? Защо най-големите спортни марки в света изведнъж решиха да направят всичко розово? Отговорът няма нищо общо с модата и всичко общо с вниманието. За производителят на спортни стоки и екипировка съществува един огромен проблем. Как да накарат милионите зрители да забележат точно техния продукт и техния бранд по време на матч? На футболния терен има зелена трева, тъмни чорапи, тъмни обувки, десетки играчи. И само части от секундата, в които зрителят може да види бранда. Тогава идва розовото. Оказва се, че върху зеленият терен този цвят създава един от най-силните визуални контрасти. Очите не го намират почти мигновено. А когато един играч направи дрибъл, даде асистенция или вкара гол, камерите автоматично улавят ярко-розовите бутонки и заедно с тях логото на производителя. Първо няколко звезди започват да ги носят, после още няколко, след това всички останали. И така решението на маркетинговият проблем за милиарди долари се превръща в нов проблем. Защото днес розовите бутонки са толкова много, че вече никой не изпъква. Маркетингът е игра на внимание, но когато всички използват една и съща стратегия, вниманието отново става дефицит.